Дати го да себе играта, баш съм зомби. Не, умрях. Гати. Дати, аз без исках. Ой, тук. Аха. О. Прави поко. Ай, прави поко. А? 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 Явно умееш да ходиш по вода. Продължавай така, войник. Браво на теб! Моля, заповядай. Влизай, приятел. Не. Да. Качвай си, юнак. 3 месеца по-късно. Гявам се. Гявам се. Гявам се. Да си вземем хапване от блосъм. Игравам се. Супата в Нептун е върхът. Не. Предпочитам Не блосъм. хубаво, умрях. Дай да кога мина. Ти ли сте Искам поръчаш? лайки. 300 лайка с 10. А тук той е там. Кой е този? Какво става? Хайде, разкарайте се. Назад! Назад! Нищо не виждам. Пак лечи. Да. Видиме. Екип, това са... Чао, това видео. Минеме другото видео. Айде.